Only our code can show you the right way. The way you should follow today. This way will take you to another dimension. Ladies and gentlemen, follow our lead. We are Bushido. Чувам гаджето те води на вечери, но кажи къде ти е усмивката. Ще ти липсва водия по тебе меди, ще ти липсва и това постоянно да звъня. Кой запозна ме с тебе, кой ми го причини? Нека сега ми каже, как да не ме воли. Да ти дам ли пистолет, да ме застреляш ти? Ако няма да съм с теб, поне да спре да ме боли. Да ти дам ли пистолет, ще ме убиеш ли? Може би в друг живот ще ме обичаш ти. Пожелавам ти без мен да си щастлива и живота всичко да ти е наред. Не забравяй само, че аз изго има, още умирам за теб. Кой запозна ме с тебе, кой ми го причини? Нека сега ми каже, как да не ме боли. Да ти дам ли пистолет, да ме застреляш ти? Ако няма да съм с теб, поне да спре да ме моли. Да ти дам ли пистолет, ще ме убиеш ли? Може би в друг живот ще ме обичаш ти. Може би, може би, може би някой ден ще се върнеш ти.